32-годишният Албен Сашев от село Каспичан, който беше обявен за издирване от полицията снощи, е открит. Той е в добро здравословно състояние и е бил намерен при негови близки във Варна. Припомням, че 32-годишният Албен Сашев беше обявен за издирване от полицията по молба на близките му. По думите на майка му, мъжът е напуснал дома си в село Каспичан на 27 юли и страда от психично разстройство.